В малко селце, сгушено сред хълмовете, живеели хора, които всеки ден славели Господа. Децата играели на поляната и пеели песнички, а възрастните се събирали в църквата, за да се молят и благодарят. Един ден децата забелязали, че в гнездото на едно дърво малки птички учат да пеят. Всяка сутрин, с първите лъчи на слънцето, птичките започвали да чуроликат. Те не можели да пеят като възрастните птици, но пеели с цялото си сърце. Едно момче попитало стария свещеник: „Отче, защо Господ ни е дал да слушаме песента на птичките? Те не пеят толкова красиво, колкото хората в църквата.” Свещеникът се усмихнал и казал: „Дете мое, Господ обича всяка песен, която идва от сърцето. Птичките славят Господа с песента си, децата с игрите и песничките си, а възрастните с молитвите си. Не е важно колко красиво звучи песента, а колко искрено я пеем.” Момчето се замислило и на следващия ден, когато отишли на поляната, всички деца запели с още по-голяма радост. А когато хората в селото ги чули, разбрали, че дори и най-малките сърца могат да славят Господа по най-красивия начин. Така в селцето царяла хармония, защото всички, малки и големи, пеели заедно, благодарейки за даровете на живота. Поуката: всяко сърце може да слави Господа, независимо от възрастта, таланта или начина. Важна е искреността и любовта, с която го прави. Издигам тази сутрин всяко едно детенце, Господи. Издигам всяко едно семейство, Господи. Понеже, Господи, знам, че между тези деца, татко мой, има и семейства, има родители, където не са се покаяли още, Господи. Но аз те моля тази сутрин, Господи, нека тези родители чрез децата да бъдат докоснати, татко мой. И тази сутрин аз ги благославям тези деца. Аз ги благославям.